А тя може повече. Да. Това няма сигурно, няма сигурно. А тя с това марка е? Дърпаща марка ли? Страница. Да, не, вакуумна. Вакуум? Да. Е, това къде го карах поне ден, където викам Ралепа, къде първо ще да го отработи. Ма не знам дали сте види. Да. Къде ще да го... Тук на Сакурай аз имах същия на време Сакурай деца. Да. Залепват листи, сложах 2 колела една. Да, така се прави. Ваше има ли така или няма? Как го пробвате? Не, на Сакурай да го купя. Имаше, трябва. Защото моя нямаше и аз си направя. Гледах. Да,